Клиниката ми беше препоръчана от мой приятел, както съответно и доктора. Избрах Турция, защото тук са направени две животоспасяващи операции на моя съпруг и моята майка. Бях сигурна, че съм в сигурни ръце и за това се чувствам спокойна да дойда тук да си направя тази манипулация. Не, нямах страхове, защото още от първия път, когато видях доктора, ми вдъхна доверие и бях сигурна, че съм в сигурни ръце. Може би от чисто човешка гледна точка, като всеки един човек, малко ме плашеше манипулацията, но бях абсолютно спокойна в ръцете на доктора ми. Преживяването ми беше готино, въпреки манипулацията, нали? Но екипа е страхотен, обстановката е супер, има положителна енергия, която витае в клиниката, така че чувствам се перфектно. Препоръчвам от цялото си сърце, който има проблеми дентални, да заповяда в клиниката. Мисля, че ще попадне на правилното място, до правилните хора и със сигурност ще остане доволен от всичко, което ще постигна тук целият персонал.